Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Малко Румен изпраща един много интересен въпрос, свързан с това с какви тестове разполагат отборите след края на един сезон за началото на новия. Могат ли да не ги използват? Какво се случва с тях, ако наистина не използват всички ресурси, с които разполагат? Какво представляват те и по какъв начин може да се подготвиш по-добре за следващия сезон? Има ли това значение? Има ли цялата тази програма връзка и с класирането при конструкторите? Да, има абсолютно ясно разписани ограничения, за които ние доста сме говорили, писали сме и в списанието. Подробна информация за това, специално примерно при Red Bull, които бяха допълнително наказани с намаляване на броя на часовете, които имат на разположение в аеродинамичния тунел и с намаляване на възможностите, които имат за CFD изследвания на своя автомобил, как точно се разпределя спрямо класирането в шампионата за всеки един от отборите времето, което той първо има да работи в аеродинамичния тунел. Значи това е първия фактор, от който зависи по какъв начин ти се подготвя за следващия сезон, но това време то е лимитирано и в хода на шампионата, и в хода на зимната пауза. Преразпределя се в средата на едно първенство, примерно юни месец, Астън Мартин, бидейки трети в шампионата след началото на 2023 година, бяха с по-намалено време за изследвания във втората половина на сезона, защото класирането им беше доста добро. Сега, след края на първенството, отново имат малко повече часове, в които да изследват своя модел, 60% към автомобила, който ще имат за следващата година. По същия начин стоят нещата и с CFD изследванията. Там формулите са много сложни за това как се изчислява броя на изследваните компоненти спрямо мощността на инфраструктурата, с които ти разполагаш, с компютрите, колко ядрени процесори са и така нататък и така нататък. Това са наистина супер сложни формули, по които ти си ограничен в развитието на своята кола и на компютърната си техника. Значи CFD изследванията означават, че ти симулираш въздушния поток компютърно спрямо формата на колата, която си измислил, най-общо казано. Значи, това са едни изключително сложни диференциални уравнения, които компютъра решава за това как частиците се отклоняват от дадена повърхност, какво налягане създават те при преминаването си върху тази повърхност и така нататък и така нататък. Значи, това нещо като изследване е строго регламентирано. Шампиона има най-малко възможности да работи и на своята CFD техника, независимо от тя от какво поколение, колко е добра, като време, като капацитет, с който разполага. Има най-малко време в аеродинамичния тунел да изследват своя модел, докато последния има най-много време. Това е идеята да се изравнят силите в даден момент в Формула 1. Сега, много е важно, разбира се, при конструирането на автомобила за следващата година, какви идеи ти си заложил още от средата на лятото на предходната година за това каква да ти бъде колата за следващата година. И затова казват всички, че мозък като този на Едриан Ньюи, който може без да прави всички тези изчисления, дори по какъвто и да е начин, просто визуално той да си представи как може да измени формата, примерно, на задната част на колата, така че тя да се подобре. Той да зададе тази идея на екипа на Пиер Ваше, оттам надолу да се разработи всичко, да премине през компютърните изследвания, след това да се направи модел, той да си изследва в аеродинамичния тунел и накрая да стане готова колата. Така че това са тестовете, които в момента могат да правят отборите. Нали? Вече е забранен начина, по който на времето се подобряваха автомобилите. Правиш даден компонент, слагаш го на колата, тя излиза на пистата, прави обиколки, засичаш времена, изследваш, мажеш с аеробоя, за да видиш как минава точно въздуха. Това са неща, които са вече част от миналото. Да, окей, в хода на сезона ти можеш да предвидиш няколко теста, които да направиш в петък,
преди началото на състезателен уикенд, но не е отделен тест, така както беше в миналото, когато реално нямаше регламент в това отношение за някакви специални ограничения. Така че това е модерната Формула 1. Имаш ограничения и върху тестовете, които можеш да направиш на собствения си компютър и върху това, което можеш да правиш в аеротунела. Мисля, че доста сме говорили. Всеки аеротунел, на всеки един отбор, всеки отбор заявява в кой аеротунел работи за автомобила си за настоящия сезон. Примерно Макларан до миналата година, до края на 23-та година, изследваха колата си, ако изобщо правеха такива изследвания от един момент нататък, за 23-та година в тунела на Тойота в Кьолн. В новия тунел работят вече по автомобил за 24-та година. Там има специални камери на FIA, които могат да бъдат включени по всяко време и те да засекат какво работиш, дали работи тунела, с каква скорост работи. Има много строги ограничения за скоростта, кое се вброи за време, в което ти работиш в тунела, нали? Защото има един момент на подготовка, по-бавно въртена на линията и така нататък, които не влизат в това време, което е ограничено като часове, което ние сме правили като таблици в списанието, буквално за всеки един отбор, кой с какво разполага. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.